Are you cheating, man? I have a flash. What a name. I'm just reporting the level 100 guy, 100%. Report him all. He's gonna get banned instantly, look. Sorry, report him. Ban. Къде се е разбързал толкова? Чакай. Аз съм сейф. А, долу, долу. А, само при теб имам километър. Другата. Е, това много. Пълно, аз съм там всичко. Над мене. На едно е. Бехвам по носа. Чувам някакво опасно да га свързам. Тук в червената къща на Марк. То даже не задях, не да го свали. Моля? От пошто ще е по... На маркера? Над мен. Добре. А, сега ми те и кил тази игра. Те го убиха пред мене, брат, не може да гръм. Да, може и... Оле, не може. Тя, не може. Тя, не може. Калик. На цемента. Спирам ти. Ти да не се чува. Това беше спот. Ясно? Мале. На бале. Аре. Без каска един на дърво. Не там. Палихме от тя среди. Или хостини от тях. Докъв ти? Другът дясно. Къде? Дясно е шанс. Да, оставачката е нокна. Браво машин.
Зади... Пред мене. Някой го цели на дървото. То до тебе, брат. Кота. Ще не виждам, знам. Мен ме стреля в гръб, брат. Над мене. Пуснете ги другите, ако искате. Пушвай, пушвай. Ама тия... Е, ано... Спрях. Е. Парни се стреля. Свали го. Стреля. Нокнат. Аз съм друг под порта. Скоро му пикна друг тим. И четиримата. Трипъл пик. Върли ги четири. Трябва някой да го фане това. Аз съм бог от тази. 50-60. Моля. Брате, не ми дава шанс да го нокна. Нокна ли? Двамат са там. О, на водата е нокна. Двамат са... О, извинам, да бе, да влезе му нещо. Ние на дясно ти си. Нокна. Може би се дигат отвън. Чувам пак лям. Вие, бичо, колко пъти ги нокнахме? Това беше странен. А мен ме репортнах току-що тия. Бати или го френите, не могат да понесат, че ги пръскат. Еми, стрима приключиме. Те пикват от едно и също място. Те напроша на газ. Трябва да ги набия, ме. Нокнах един. Ема, другия няма как да. Мре. Ама, едно с фалшивата. Нищо не разбира. Синьо, бе, брат. А, истинско. Гледай как са легали. Фалшивата кола и те. Питам те коя кола е. Нокна ли го? Да, нокна ли го. Защото съм се легавил там. Играта на бил. Да, му. Там е още един. Хит. Прави то, брат. What? Аз го убих, как така? Зелено страх. Аз това купо, брат, нищо не мога да направя. Нокнах и другия тук който. Минах покрай човек. Тук в компаунда няма никой ме. А е, той е лай още. Кво има хора тук? Валих и на покрая. Още и на малко има зад къща. До тебе, до мен, тук върш. Дигал. Е! Айде. Оф, брат. Какво е мената? Репорта. Майка бе. Защото ги нокна отдолу за това. Това ти казва защото. Трябва байвата кола. Вален е един от кола. Не, не лодка е тери. Еми... Аха, аз го нокнах. На оранжа горите пушва. Което и да. Стрелям три пъти. Върво. Тука долу. Пред мен е долу. Нокна те. Ще им даде малко време да ги пушна. Лама се върна. Има. Още си излязе май. Горе. What? Скри се. Граната фаля, нимай. Е, не мога да хилна. Нокна го. Има един над тебе.
Моля! Виждат ме и мен. Забиват ви. Свалих един от това. Не е проблем този пред те, бе. Давай, давай, давай. Не е проблема той. Те умря. Ще ти да лутва, я го сте. Удара. Бате, той ме знае, отдалече. What? На синьо, дигат се на синьо, дигат се на синьо. Абе, човек ще бе друг. Докна тук един на скалата, Сашо. Първата ми точно граната днеска. Не са, на къща има някакви. Ама... Нямам шанс да се скрия, брат. Аз за този гръв ви казах много хора. Оооо. Защо е? Умрята. Граната. Брат, избягах от гранатата като... Абе, виждаш ги, бе, Дани, бе. Що, видя ли как се движеше, бе? Да се правиш все едно, нямаш как. Вали си. Моля. Ясно, ме, бе. Е, аре, бе. След ли, диги, бе. А. Дигай. А, не, не ще пушвам. Китайците ни пушват отдолу. Ми, да, ти си бренда. Паре мъкни, бе, човек, ще дойш си е засилил. Не, виж къде е човекът, ти не погледна дори на това. Ми не, искай да убият то, брат. Знаеш, те мога да бият те, отдолу аз да оживея, ама кур. Ама те не мога да се бият. Да, бе. Аз съм чуш, че те тримат са фини отбор, брат. Явно не е там. То са жълти дрехи, нема е слива с обстановката. Върнал се на камъка, брат. Смятате за тези обисве. То ме прифарва. Е, годи. Виж какъв е слаб. Май го видя, рот си. То няма да го дига. Всякото пикне. Да, да, да. Хакер бе, брат. Виж, Саш, как знаеш, че тук има гранат? Саш има хак също. Ама, много е куп, много е куп. Ти не ме взел демидж. Да. А така, добре да се бъд. Те са фини отбор, загледам се. Не са. Чакай първо някакъв стъп. Виж се прегръщат ли тук вътре? Тук дървото е май някъде. Как го видя сега? Пълно ниско трябва да следваш. Ляво. Ама гъ. Ама гъ. Кото флаща само за да легне за тебе. Те накрая грифат. Двамата са вътре. Смисъл, един е на първия, другия на втори. То ме знаеш, на втори етаж го нокна, не те убиш. Нокна ли? Да, брат. Го уби. То, брат, няма се представя. Много да. Are you cheating, man? Okay, okay. Where is zone ending? I go there. Беги? I think you are cheating, man. Мъкни, бе. Няма да го оцеля. Аре, бе, путка ти в устата, да еба. На другия ли? Let's go.
Дали? Хора, дали? Там. Как полкър. Залегна един. Не една го, е само един остава. Не едно. Отвън се. На шака дървени. Вали го. Айде, мърши. Пътя му. А вие къде гледате? Някакъв педарас. Дари го една, два пъти. Тук е пред мен, в храш. Те е по-пред. Абе, той е пред нас. Умра. Перфектен куп. Беше перфектно грам. Да, ляво. А, той е става тежка и прасна. Да. Той си мисля, че не го знаеш това. What the f... Те са много с... Че, Рича. Ляво. Да, ще скача на покрива, ще. Май гламо, да. Този Ема... е хакер. О, той си Ема... Е, се, брат. Ема... Валих един от тя. Пама от нас ще умират. Аз съм виждал, който извън света. Убий ги те, оба. О, ти скво... What the fuck? Е, това вече не знам. Един нот. Оград. Балих вът. Фърн. Можеш един вход. Къде е? Къде е? Вътре ли? То мрява тут. То ти на бандаж. Трябва го стреляш обаче, не си бандаж. Трехи му. Та пака лежи някъде. Има един в шака. Там един остава. На колата в мата. Стига, стима стрели. О. Thor.
Просто е и хил. Тръгнаха. Аре, мри в лайна. Легнала. Нацелил съм. Браво. Браво, бе. Те не знаят с кой си има трябва. Сега ще върна флашка. На едно. Носна. Умре. Светлетка е каска. Браво. Аз нямам нито един кил, брат, тази игра. Първи пол, бе. Те ме гледат, че на светлет. Айде, бе. Остава. Кво е това? О, макар. Аз губих скетчът без да стрелям в него, най-с. Берете го това да стрелям. Добре, аз умрях, о не, нокна го. Не, бе, не му стреляй ти, бе, заед съм. Аз съм много стрелям. Брат, нищо не разбирам от това е. Гейлвам. Два хита, три хита от лявата страна. Не мога да отвези това на път. Малко. Май го махна в каската. О, найс, това е много важно. Дай, дай, пуш, точно да си. Намер. На зелено има двама. Носен горе, ляво. О, то си единствен. Горе. Сега му горе. Нокта ти два. Ляво на камък. Кой сваля? Но малко е. Някой ги стреляше в гръб. Вътре при мен има. Вътре има при мен. Горе не пи. То снай после пикна. Нокта от дясно. Моли би е тука? Аз съм на бандаж. Абе, кола пред зад на свет. На камиона е, хора, трябва да го убиете, на малко. Камион. Умре. Аз ще тичам. Камо. Тича на ляво един е смок, леве смок. Нокна в ляво. Умре. Мърти се. Е, там има AVM на контейнер. Четвърка, too hard. Това е тоя, R-Par Joker. Окей, аз съм бан, брат. О. Ао, боже. Еми, добри игри са получки. Две. Две. Даже втората не свърши. Как да дигна мастър така, ако ме банват през две игри? Много ме мразят всички изведнъж. Видеята ми силно помагат много за това, че ме мразят всички. Махто от сингелията, махто от сингелията ли ми! Алла يفضح أم التشيترز ويفضح أم هيك لعبة بتخزي. مداد حق، شفت الكومباوند اللي مرقتلكوا عليه قلتلكوا فيه فايت؟
هم معلم ثلاثة مسكين ايم وين على اثنين تحت الله يهمهم لبدي ماستر احنا اللي احنا فيها كلنا على الدرمتر هاي هذا كود بول اللي قتلني ماستر Also cheat, yes. You just gave yourself away. Put him set. Nice. You and Totti also cheat. Yes. I knew you were cheating. Thank you for confirming. صح 100% صحيح طلع يا زلمة ام البتوش اللي بتطلع تديني يا زلمة طلع طلع توتي اللي فنشك من الكوكب زمرد معهم عن ام المسخرة يا زلمة طلع مين انت كنت بول تويتش كنت بول حكيه طب اقول لك ما بيطلع الا الزبايل يا زلمه بالجيم تعال نعمل لهم ريبورت جماعي شو رايكم لا هذول زبايل رانك يا زلمه مالك عمر قديش مره قبلناهم احنا نلعب الماستر اوت اوف لاوي باي اخر ذكر احنا ولا لا وايز بيا جو كده مين نايز ده Рада има човек от нас. Дай, че да, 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 аз съм много слаб. На скала един. Нокнат е на задната скала и другия. Друг е това. На скалата. Два хитка, но. На скалата от мъжи подрижите. Но. Хари. Май, отиваме. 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 Свали го хакера. Той се прави долу, май. На скалата е, на скалата е. Браво. Наш. Кумен. Аре, ело. Свали дали. На ударен. Найс. Браво, не мога да видя. На покрива на нокната на... А, да, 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 окей. Да, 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 яс така. Той имам чувство, че и те едва... Давай!
وات والله ايوه وات وات Близки е свален. И в ляво от него има още един. Назад, назад! Умре. Пред мен е човек. Аз си не мога да помога. Пред мен е от компаунда да ни мае. А, пикнал. Вот. Като се обърна. Умре. Не ми си патрони, Сашо. Не, сега не имам пустим. От се сварене. Фок, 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 фок. Е, е. Да, вътре. Ударен, а умре. А, не, закомен. Може би ще крашна от тут. Той е един. А как ги убиваш така, брат? Ти от си. Типса. Е, не. Тичат. Тичат, тичат, тичат. Та мога да хвали. Тиснат. Свален на пътя. Да, там. Там е, бе. Ето го е. Е, как не умира, бе? Аз 5 град не бър. Не знам, от градата ти излезе. 34 на края. Как ги смъква с тези 100 SLR, така човек не знам. Имам чуш, че той стреля в небето и те падат. Яба, аз имам много дъймче.